поминък. И се оказва в последствие, че наистина, благодарение на това изкуство, калоферки са помогнали на бащите си да възстановят опожарения калофер, защото правят училище. 2 годишно учи се само дантелата. Тя е много сложна, но е имало и предприемач, който дава поръчките, продава ги в чужбина. И така момичетата, калоферките са били с най-хубавите чейзи като начало. След което започват да помагат и на бащите си за възстановяване на къщите. Първо са доведени чуждини тук, които да основат това 2-годишно училище, правят цех за дантели, са ги учили да правят и модели. Ето ги моделите. Само, че това са компютърни модели сега, което вие виждате. Калоферските модели нямат обозначението къде да се сложи кърфичката. Това означава къде да се сложи кърфичката. И е много лесно. Ако някой иска да се учи, да знае, че няма да има затруднение с това къде да се сложи кърфичката, защото това е много важно. Значи сувалките, с които може да се плете един модел, може да стигнат до 200. Това е да се занимава с това изкуство, защото няма никакъв... Не са мотивирани. Аз сега съм научила моите внуци. Така. Ето сега, Иличе. Кое е снова, че само ми кажеш? Ще ти кажа всичко. Те виж и... Значи това не е конеца за дантелата. Така, това натам. Така, виждаме крайната. Засупваш около крайната. Съжаление, защото другите са по 90 години, аз така добре се чувствам при тях. И всъщност това ни е целта да правим реклама на това изкуство, защото аз ви казвам, към 2000 ученички са завършили. Само това са учили. Това е сито. Това е една от най-красивите плетки, които... Ето това също вишнебърско, много нежно става. Това е крайче, тук киназ.